Trys milosta Božja beskrajna, sam Negovo čado vsegda. Spasen, spasen, spasen čres krvta na Hrista. Spasen, spasen, na Boga sam čado vsegda. Спасен и щастлив съм в Исуса, сърцето ми пее хвала. Присъствието чудно на Спаса, в себе си чувствам сега. Спасен, освободен, аз съм спасен и изцелен чрез неговата смърт на кръста. Аз съм спасен и изцелен. А Сатана прослави, радвай се и
proslavi. Raduj se i pej, Isusa proslavi, vekove ti tih u redu toj hrli. Zarad tebi Isus na krsta postrada, zarad tebi Isus na krsta postrada, zarad tebi Isus na krsta postrada, ime to Боже, благодарим ти, Татко, за това, че ти написа имената ни в книгата на вечния живот, Боже, и че ти ни направи наследници на Твоето царство, Господи. Няма по-голяма радост от това, Боже, че ние сме спасени и оправдани чрез Исус Христос, приети и Твои деца, Господи, Татко. Благодарим ти, Боже. Чудесна е Твоята милост, Господи. Наистина, нищо не може да ни отлъчи от Твоята любов, Господи. Нищо. Колкото и големи да са бурите, Татко. Това само ни прави да се приближаваме при Тебе, Боже. Благодарим Ти, Татко. Господи, благодарим Ти, Татенце, че Ти ни даваш, Ти ни помагаш да се приближаваме при Тебе. Още повече и повече да се стремим и да търсим лицето Ти, Господи, Татко. Помогни ни да устоим във всичко, каквото и да дойде в живота ни, помогни ни да бъдем верни до край. Във всичко на Тебе, Господи. Слава да бъде на Тебе, Боже. Силата е от Тебе, Господи. За това, че устояваме, силата и славата са Твои, Господи, Татко. Алилуя. Ще ни отлъчи от Христовата любов. Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Утеснение или скръп, гонение или глад, голода ли, беда. Христовата любов.
Господи, благодарим Ти, Татко, за новия живот, който имаме в Теб. Благодаря Ти, Господи, че не само ни направи наследници, но Ти ни направи и свидетели, Господи, на Твоята чудна любов. Направи ни да носим благата вест, Господи. И благодарим Ти за тия благодатни думи в устата ни, Боже, които и днес спасяват, че Твоето Слово и днес спасява и днес привлича грешника пред Тебе, Господи. Благодаря Ти, че и днес всеки, който призове името Господне, ще се спаси, Боже. Благодаря Ти, Господи. Помогни, Татко, всички, на които сме свидетелствали за Тебе, Боже, да дойдат пред Тебе, Господи, на покаяние. Моля Ти, доведи, управи стъпките им да дойдат пред Тебе, Боже. Моля Ти, обърни сърцата им към Тебе, Господи, да не погине нито един от тях. Всеки, който е чул вестта за Тебе, нека това да бъде спасителна вест. Нека да не бъде за осъждение един ден, но да бъде спасителна вест, която да приемат с радостни сърца, Господи, Татко. Моля Ти, помогни им в трудността да извикат към Тебе, Боже, всеки един около нас, на който сме свидетелствали. Помогни им със сърцата си да се обърнат към Тебе, Боже. Помогни цели Ти ни домове, всички Ти ни домашни родители, братя и сестри, деца, внуци, всички да дойдат при Тебе, нито един да не бъде загубен, Господи. Молиме Ти, Боже, Твоята любов е толкова необятна, Господи, толкова много обичаш, Господи, че предаде най-скъпото си, Боже. Помогни ни, Господи, да бъдем свидетели за Твоята любов, да забравим своята си правда, да забравим да търсим правото си, Господи, да ходим в любов. Когато видим ближния, Господи, да не го подминаваме. Помогни ни да бъдем като добрия самарянин, Господи, който не само, че ни подмина, но даде от себе си, беше готов да пожертва толкова много, за да спаси. Помогни ни, Господи, така да обичаме, с Твоята любов да обичаме ближния, Господи, и да бъдем така свидетели за Тебе, Боже. Моля Те, Господи, моля Те, Боже, нека това да не бъдат наши думи, Господи, но да бъде свидетелство чрез Святия Ти Дух. Живото Слово, Господи, да ожилва сърца, Господи. Наистина, бяхме бедни, бяхме грешни, Господи. Бяхме отделени от Тебе, Господи. Но сега сме спасени, сега сме изкупени с скъпата кръв на Исус Христос. Нови сме. Алилуя, с Исус Христос за наша правда, Господи. Благодаря Ти, Татко. Благодаря Ти, Боже. Сега богат съм с
Господи, да ходим близо с Тебе, Боже, да търсим лицето Ти, да търсим, Господи, това, което Ти искаш, Боже, да купнем за това, за което Ти купнеш, Татенце. Помни ни повече от Твоя купнеш да бъде вътре в нас, Господи, да измества всичко плътско, всякакви с плътски стремежи, желания, амбиции, Господи, те да останат отзади, изобщо да няма значение за нас, Господи. Но това, което, Господи, в Твоето сърце, това да бъде в нас. Алилуя. Да, Господи, разкривай на всеки един, разкривай. Разкривай ни, Господи, разкривай ни. Знам, че, Боже, Ти си приготвил всеки един от нас работа. И помни ни, Господи, да не бъдем безплодни, безделни, Господи, но да бъдем плодоносни до дълбока старост пред Тебе, Господи, за Твоето царство. Помни ни, Татко, всеки един от нас да застане на мястото си пред Тебе, Господи, и да бъде верен до края. Всеки един от нас, Боже, да стои в чистота пред лицето Ти, Господи. Изобличавай ни, Боже, не спирай, Господи, да ни изобличаваш чрез Святия Си Дух. Не спирай, Господи, да ни разкриваш това, което не е добро в живота ни. Да ни очистваш, Господи, Татко. Искаме, Господи, да ходим, Боже, с чисти сърца пред Тебе, Татко. Това, което само Ти знаеш, Господи, само Ти и ние, Господи. И то да бъде угодно пред Тебе, Боже. Помислите ни, Господи, да бъдат чисти пред Тебе, Господи. Купнежите ни да бъдат чисти и угодни пред Тебе, Боже. Всичко в нас. Всичко в нас, Господи, да бъде предадено на Тебе, Боже. Целите да сме се предали на Тебе, Господи. Употребявай ни. Употребявай ни, изпращай ни, Господи. Сърцето ми желае Тебе, душата ми жадува Те, създал си всичко вътре в мене, познаваш моето лице. Сега и ме променя в присъствието Си и помогни ми да Те следвам, да бъда всеки ден с Теб. Да бъде вечно с Тебе.
ще.